Здравейте! Това е информационно видео по проект Жест към здраве на Фондация Развитие и интеграция. Първи стъпки за достъп до здравеопазване на хора с сензорни предизвикателства. Спешната медицина е вид медицинска помощ, която се оказва на гражданите при моменти на възникването на нейната необходимост, т.е. на място на инцидент, медицински случай и други. Спешна помощ можете да получите чрез свързване с спешен телефон 112 или с посещение на спешните центрове към болниците. Не всяка болница има спешен център и при възникване на инцидент трябва да се информирате къде може да ви окажат първа помощ. При възникване на случай с необходимост от спешна помощ за пациент с слухово нарушение е създадена процедура. Необходимо е потребителят със сензорно нарушение предварително да се е регистрирал еднократно. В хода на регистрацията потребителите въвеждат данни, които помагат на операторите от телефон 112 и екипите на службите за спешно реагиране за максимална бърза и адекватна реакция в полза на гражданите при инцидент. Например, адрес, статус на лицето, глух, частично глух, ням, частично ням и други. След приключване на регистрацията, профилът се разглежда и одобрява от служител на дирекция Национална система 112. След активиране на профила и с него потребителят може да се свързва с телефон 112 при необходимост. При свързване с телефон 112 потребителят може в чат сесия да опише проблема или чрез налични икони да изпрати сигнал за помощ. Иконите са за спешна помощ, полиция и пожарна. С изпращането на сигнал, операторите от 112 получават и GPS координатите. Необходимо условие за използване на услугата с цел установяване местоположението на гражданите е GPS-ът на телефона ви да бъде включен, както и мобилните данни. За повече информация посетете страницата на Министерство на вътрешните работи, дирекция Национална система 112. Подменю Достъп за хора с слухови и или говорни увреждания. За съдействие се обърнете към нашите лицензирани преводачи. Телефон за връзка 0897 91 27 19.